Да. И страшно топло, защото то не позволява, нали, отвътре, от тавънка, труда да влиза към кръка, към това. Позволява да минава на кръкът и да излиза навън. Да, аз викам и сега ще Красни, който. Такова и под стелката. Епа, ние ще вземем едно следичко. Той сега показа, че има. Да ни удареш, ще бим да се. Кажете номерата. Да ни направим да вземем мерка. Браво, Джичи! Браво, Джичи! Ех, не можа много. Нищо, браво! Чекам си, имаме фотограф. По-добре, да, една кора е ця, няма това. Не може да си помеш по на този телефон. Аз ги стрепа, скоро ми харесва. Може! Айде! Клинията, връжка, ажета! Браво, браво! Кой е братар? Иван. Иван? Еми, Влади го на фейс. Ние същата, където играхме, когато я долу, ще са ли не? По-големи. Още, още! Вадия! Даниеле, по-резервирано малко. Ама не
защото ние гледаме където е топката, не гледаме някакви ситуации, които става. Той отзад, Василе. Не виждаш, че той го държи, не виждам те така. Върни, Даниеле. Назад играй. Браво! Внимавайте! Изкарвай я! Браво! Браво, Сей! Не! Почивай, почивай! Браво! Е, това е Муса, браво! Само че пази му вътрешния коридор! Айде са! Качвай се, Муси! Айде, Пего! Айде! Айде, Кеги! Айде, айде! Добре, браво! Браво! Отвири му! Браво, те, виж! Дръж ръцете страни да му покажеш, че не искаш фаул! Почивайте си са! Как добър треньор, почивайте си! Как ги знали? Може вече, леко! Вижете се малко повече, айде! Перфектно! Перфектно, Бошка! Ачо! Хайде, маме! Ачо, сигурно ми играй, ачо! Браво, Бошка! Хайде, момче! Браво! Браво! Хайде, хумо е тази, бе! Дръж! Дръж го! Дръж го, Дони! Хайде, много бабо не ги уш! Играй! Здраво!
Оле-ле! Сега е толкова, как ти пиши ръгата. Вас. Тери, влез са на Васко на место, отвуца влезе. Ако ще излезе, ако излезе, прави, си играй така. Перфектно, мой толкова! Браво! И чакай пресо! И чакай, айде са, Васко! Идеална е! Айде! Ти втората! Би! Браво! Браво! Браво, ти еди! Айде, тетка! Браво! Браво! Айде, момчета! Браво, Кари! Бързо връщай, Васко! Дай по-близко си, Васе! Спокойно! Дръжте го! Браво! За сад, Ливчо! Айде, Даниеле! Айде, прекарай, айде! Бри го, бри го, Дони! Брат! Тръгвай, Муса! Би го, малко! Би го! Сад, отстъпете се! Отстъпете! Ачо, влез на вътре! Пусете на вътре! Ти как набере, брат? Абе, Дони, шо му... Идеално, браво! Ау! Айде, не ти гледай! Престани! Нареждай бързо! По-бързо, Мони! Браво! Стига с това назад! Браво, готови сте! Само Иванка чака! Да, да. Идва, идва! Почивай, Дони! Почивай, леки! Асен! Те виждам, че добре си разиграват, без преса! Почивай! Браво, айде! Браво, Даниел! До тук всичко наред. Кари, това сервирам малко да има те голям. Всички здраво! Дай ти гол! Дайте ти гол! Искам гол! Сипия! Бие го там! Бие го с гръб докато! Карвай я вътре ако може! Шут ако може! Браво! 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 Айде! Гледай за салата и бойло! Нищо, нареждайте бързо, ачка! И ми обръща, е, тая ми е рити, докато се върнете! Браво! Е, търговна снимка, браво! Добре, е! Ще дам яйца да знаеш, хората е за тебе! Моля да снима и моя, че те ми бъдам всички на топката! Гледаме топката и пререждаме всичко! Идеално! Дръж! Дръж го! Дръж! По флангаш на шут! Браво! Браво! Сигурно, Муси! Браво! Изчакай, Иванка! А, тигри! Айде, Васко, как е? Браво, игра! Браво! Кой та? Айде! Не би! Сърете се там, кой ще играме, Денис! Слизай по-бързо! Дайте си аванс малко! Дръшачо! Браво! Муса! Ето! Айде, машинки! Браво! Айде, тигрета! Добре играй, децата! Добре играй!
Затвори ви, бачо. Пази, а! Затвори ви, бачо. Фафа, прави! Айде, айде, дигайте се малко. Браво, Иваче! Биго пак! Биго не се обръща! Сега така е така си му на гърба! Дръж! Браво, Василе! Има я! Браво, браво, браво! Маме, поставай, маме! А, чисти си се с едно и мирам ти глава! Браво, Пенко! Точно така! Ама те ми го удариха в глад сметалите с бутонките. Ама това, това ли направиха? Е, е, лап малко по-нато, така че не мога да ритне от те. Стане така и вече. Горе, горе се! Дай чучка! Браво! Браво, Маче! Браво, машинки! Браво, браво! Идеално! Ама отгоре! Хайде! Хайде, стари! Браво, Хари! Хари, нали аз по бутонките? Който и да е? Нареждай, Джуджи! Браво, Муса! Браво, мой! Ето, учиме са! Верни! Верни, че на тях не починка! Не сега! Я не пускам. Гостей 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 Взима бе, взима бе там! Айде бе! Вижте го бе! Спокай гумите! Вътре му пазиме, муси! Що ти е това? Айде, седе, седе! Пази си му вътре с тия стара ръка, кога че вкарат те 6 човека в наказателното имат! А може ли да има бе? Цел живота му се! Здраво, Сатан, Даниеле! Внимай да не е много къса, Ивчо! Не е така си добре, Ивчо! Не! Не! Браво! Не! Чистете! Айде, айде, айде! Боли, боли до край, боли! Боли до край! Еха! Панаци го! Бошка, гледай! Сигурно, Божи! Внимавай дългата! Айде, айде! Дръж ти го, бе! Дръж! Абе, дръж ти го, бе! Моли, моли, застане, моли! Е, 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 ти тръгва, Пенков! Как там ще вземе, ще отива в вратара тази топка? Забери! Айде, айде, дългата, айде! Айде, мамо, бе! Айде, айде! Първа! Дай да кари! Браво, кари! Ай, дай да кари! Браво, бе! Браво, учета! Дай! Браво! Спокойно, Тони, не бъдай! Ама ето не знае, какво да си който... Дръпнете малко линията, Даниеле, назад я дръпне. Айде, би, би му, би! Центъра!
Дръж, дръж, дръж! Там си! Разбрахме се. Искаме гол. Атакувайте така, как ви казах първия път. Купчете се! Айде, маме! Тире, Денис! Айде! Айде! Денис, Денис, Денис! Дръж! Шута по тре! Браво! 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 Мамка ти! Странични ли занимаш? Айде са! Браво! Изчакай малко, Васко! Айде пак, Саче! Айде, маме! Айде, тигри! Айде! Искаме гол! Айде, като миналия матч, така, застървено! Давайте! Айде! Дани! Ето, Даниеле, стой там, Даниеле! Айде, маме! Лошо е, Василе, много е къса! Айде, гол! Айде, Дани! Иско не бързе ли тия негове? По-бързе ли? Браво! Картон, брат, много приди, бе! Дай картон! О, извини се! То тук го чу! Картон го дай, бе! Айде, айде! Айде, айде! Айде, маме! Ей, ей, ей! Ори! Стой отзад, Даниеле! Много къси са, Василе! Вкарвай я вътре! Много късо, много късо! Много късо, бурава! Там, вкарвай я вътре! Айде, брики! Абе, що да къс къси, бе, човек! Айде! Връщай! Дани, Дани, бързо двамата, Даниеле! Всички връщате! Всички връщате! Хубаво! Както му се! Бабате, къса тя топки до... Ивел, без палка. Нищо, играй! Муса, давай, давай, Муса! Миро, шипа! Айде още малко, още една минута! Thank you.
Ай, беле! Айде, стига, бъдай! Божи! Добре, айде! Гони карта, тук смело! Смело така път! Просто нашите по-техничните не мога да ги такова. Студжи, отваряй! Отваряй! Муса, ела отвори, играме първи вариант! Бутай! Вижайте сега! Дай му една, Дони! Бутай са! Дай му игра, Васко! Дай му игра! Браво! Браво! Айде, Васко! И Диана, айде! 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 Айде, Ивака! Браво! Браво, Васко! Пусни паса, давай! Айде! Браво! Айде! Айде, не басиле! Айде, пускай да разиграва, те могат! Тонко! Айде, Тони! Взимай, шефе! Спокойно! Браво, Сан! Да, браво! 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 Айде, Витуша! Айде! Айде, Витуша! Айде, готови са! Издърпайте назад! Ивчо, назад! Готови за първа и втора! Много сте далече тука! Можеше вие да ги бутнете, Бошка, той ще е за Сана! Кой се е рита тук? Това е за мен. Ей! Браво! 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 Би! Дръжча! Браво! Фак! Браво, момчета! Браво, браво, браво! Браво! Ай, помогни малко, защита! Играй! Вас игра! Биго! Биго не се връща! Идеално, ето виж! Виж какво си разиграваха, сега не смея! Браво, маме! Ама гледа ги довършваш! Ей го, Данил, ей го, Данил! Сам си, шефче, абсолютно сам си! Айде! Айде, бе! Нищо, браво! Обръщаме! Даниеле, нищо, малко къса е! Та е много тънка засада! Той не може да ли тръгне 2 метра зад него и отиде пред него! Ще ти взема знамето! Имаше ли засада, бе, шефе? Е, имаше там череба! Остава да ти кажа череба! Ако подсигурявай! Значи, дръж го, майко! Браво, Буцка! Преса, има! Браво! Браво! Айде, Ивчо! Иде, Ивчо, Ивчо, Ивчо! Иде, Ивчо! Пас! Това е трябва пас. Са тичай на обратно! Как се объркал? Как те слушай? Браво! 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 Задръжте малко, ако искате да почивате! Ето е. Хайде! Хайде добре. Хайде! Добре. Хайде! Спреме Иво бе. Браво, хайде. Добре. Браво, чето, перфектно, събирайте тука. Джуджи не би. Много са. На 3-4 град. Е сам може лек. Дай дружко. Дай, Дони, дай. Натискай! Дръж го!
Донец. Апчо, готови да сте? Готови да сте, Даниле? Иване, хладнокръвно. Там, там! Дръжте я куши малко, дръжте я малко! Шефа, разиграй малко, да почираме! Дръжте я! Що трябва? Диано, чучи ги, показвай се! Бързаш! Бързаш този пас! Даниле, нищо! Дай, Хари, дай! Браво, Дани, браво! Ти правда, Янчо, той си търсеше между другото. Искаме ти кажа, че побягаме Моника. Той се похвали, че в целия клас първия. Стига си червените, бе, дете, бе! Бе, изяж го, бе! Ей, да! Макай бързо! Хладнокръвно! Това се забави! Пи, пи, пи ли има през! Пи му са! Пийте ли! Браво! Глупо и картони и писна цял живот, бе, брат. Браво, браво, Иван! Айде, ей, не сдуло. Много се би далече. Ивчо, върни малко. Много голяма дупка има тук при втората топ. Е, ще извада яйцата на края. Баре, готова си. Те ме оттам да ти я вкарат. Отстъпвай. Дигай, Сачка. Браво. Айде. То ще стане в миналия. Айде, дай ги прави, не се отказвай. Браво. Айде. Айде, е, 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 айде. Амуре. Е, сега няма никакъв. Айде! Айде! Леко! Айде! Е, браво, браво! Е, айде! Дави, Тони! Браво! Браво! Добре, че съдята е добър! Той ти откъсна краката, ти не падаш! Тони, съдята! Ало! Стига, че ще ни ще спираме обратно. Айде, машинки! Айде, маме! Давайте! Давайте, спорна, маме, я питам ваше. Двойката! Айде, хубава, не ми е, дай са къс. Висока! Може хубаво да сложиш, те трябва. Айде! Тони! Айде! Трябва го! Трябва се го! Браво! Трябва се го! Късмет съм. Само късмет. А, ние това е моето! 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 Бе, ръцете в страни! Ръцете в страни! Е, съдята, виж това, бати, купаниците им бият, бе! Карма гол! Кой гледа картофи? Нивичка. Що има, да? Това ми е работа. Ей, не се прави, бе.
Хайде, маме! Време ли това ми е работа? Хайде, тигри! Хайде, момчета! Хайде! А кой на първа? Тичай се, прибирайте! Абе, айде, прибирайте се, бе! Айде! Добре, добре! Айде! Добро, бе! Браво! Браво, пак! Айде, ушите ги! Айде! Браво! Айде! Айде! Браво! Браво! Абе, той го... Как бе, удари се, че... Нищо, браво! Тони, перфектно всичко! Всичко идеално, е! Дръжаче! Веднага вътре! Браво на съдията! Браво на съдията! Браво на съдията! Тъчерки на съдията! Само така! Спокойно! Браво! Браво! Айде! Браво! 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 Айде, не се разправи! Зажго, бе! Отвори, джучка! Тони, отвори класа! Ето тук се печи при мене! Банибал! Айде, машинки! Не следи хубаво! Нищо, нищо, нищо! Добре беше! Дайте тапка! Саурен! Саурен, чувак! Не! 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 Внимавай! Внимавай! Готови сте! Само Ивчето почива много! Играй, Кире! Вижу, взея, взея, взея! Браво! Лачо, дай игра! Може! Дяно! Може? Браво! Нямам проблем. Браво! Браво, бе, Иване! Браво, чета! Браво, Игри! Пресираме още 2 минутки има! Не сте малко, маче! Преса, бе! Хайде, отметаха се, бе! Браво! Браво! Хайде! Браво, браво! Браво!
Браво, хайде! Хайде сега! Хайде сега, сега, сега! Сега, сега! Вижте ситуацията! Сега! Още един! Още един! Шефе, връщай! Ивчо, остани от зала на отбита! Ачо, ще дам да направиш купон, искам гол! На малко те, шеф! Повътре! Хайде! Тали не я вкарахме, бе! Какво стана, бе? Пати! Нищо, браво, чета, браво! Дай, дай, дай! Махте много топ! Събирай! Хайде, хайде, приливай, по-бързо! Дай по-бързо, по-бързо! Още! Браво, Даниле! Отзад, отзад има човек! Браво, бе! Браво, бе! Пошка, браво, бе! Браво! Браво!